Здраво утро, приятели! Готови ли сте за следващото ни приключение? Ще се разходим с Викито някъде в област Кюстендил, обаче с друг автомобил. Имаме приятната възможност, предоставена от Silver Star, да изпробваме техния автомобил Ineos Grenadier, да го видим как ще ни се отрази, дали става за семейен автомобил. Като гледам, някои са се натоварили вече. Баткото няма да дойде с нас, защото нещо се е контузил. Обаче, Виките и мама са тук. Като цяло има доста место за багаж. Събрали сме голямата количка, раница, торба с разни неща. Вратата успя да се затвори идеално. И не на последно място, има място и за боклука. Всяка една къща има нещо такова, което трябва да се съобрази с него. Вратите трябва да се затварят малко по-силно. Ще направим съвсем отделен епизод, в който да ви разкажем повече за автомобила. А сега да тръгваме. Много е хубаво, когато малката заспи. Пътува се много прекрасно, тихо и спокойно. Предполагам, хората с бебета знаят това много добре. Другото, което много предпочитаме, е да използваме обиколни пътища, такива, които не са от най-натоварените артерии като магистралните, ами да кажем, като излизаме от София, в този случай към Кюстендил, използваме пътя през Железница, Сапарева баня, Дупница, други такива, които много ни харесват, са под Балканския път. Там е просто разкошно, особено в този период от годината. Все още се виждат заснежените върхове, а наоколо е зелено в равнината. Така много се кефиме на такива гледки. Мамо, ще се разхождаме ли? Къде е тая глава? Как ще я мушнем тук с тия финтифлюшки? Те са ни важни, тати. Сега сме на 2 км от Кюстендил, в хълма Хисарлъка. Самата крепост така се нарича, крепост Хисарлъка. Тя е изградена през 4 век, края на 4, началото на 5 век. Ще разгледаме отвътре, ще ви снимаме прекрасните гледки, които се откриват от самата крепост, към целия град и околностите около него. Късноантичната средновековна крепост е със статут на архитектурен паметник от 68 година насам. Има много големи дълги стени, които се простират на няколко декара земя. Има безопасителни табели на много места, да не се падне. Пазете с децата, когато ги доведете тук. Има височина на стените около 10 метра, а на кулите до 12 метра могат да стигнат. Аз в момента чувам кукурина на петел. Сигурно някъде тук в близост трябва да има или има кокошарник, или има зоологическа градина. Мисля, че имаше зоологическа градина. Трябва да поразгледаме. Птиците в момента пеят невероятно. В тази обстановка горска и антични крепости се заслужава да дойдете, да разгледате. Много приятна разходка би станала семейна, защото има много неща, които могат да се разгледат в града и извън него. Явно наближаваме тяхното местонахождение. В момента намерих едни стъпала, които ме водят към пътеки и някакво съоръжение. Сега ще го снимам, ще ви покажа. Някаква строителна площадка, не знам на какво. Може би ще се разширява лесопаркът тук. Ами да, казвам ви, тук има зоокът, в който обаче е в ремонт, за съжаление. Не можем да разгледаме сега, но скоро време сигурно ще го довършват. Ето, аз виждам вътре се подава бял пълн. От тук се чуват тези петли. Приятели, не знам дали чувате птиците, пеенето им, кукуригането, кокошки, петли, каквото се сетите. Но наистина е доста шумно и в същото време много приятно. За съжаление не можем да влезем в зооката, да ви го покажа. Но когато вие дойдете на същото място, се надявам да може да се разходите в зоологическата градина, за да
разгледате абсолютно всяко пернато, което сега в момента чуваме. Ако живеете тук, е направо много готино местенце, за да си направите сутрешна загрявка. Има пътеки, които може да ви заведат нагоре към крепостта, след това слизат надолу. Така че добра тренировка би се получила на фона на птичките. Сега ще се спусна надолу, после обаче ще се катерия нагоре, ще бъде по-трудно, но време е да влизаме във форма. Открива се гледка към целия град в момента. Добре, приятели, погледнете каква красота. В момента виждаме покрив с шистови плочи. Нещо, което започва все повече да се забравя в България. Но това не променя факта, че си остават доста здрави, доста красиви. Тук се открива уникална гледка. Отново чуваме кокошки и аз стигнах до края на някаква пътека. Това е сигурно частна собственост или е близо като манастир или църквичка, но портата е затворена. Продължавам да вървя надолу, не знам изобщо къде отивам. Виктория с Вадим са някъде из крепостта. Аз си се разхождам по пътеките, после ще трябва да си скачам всичко това, цялото това разстояние ще трябва да го скачам нагоре, но си продължавам да си слизам надолу. Искам да видя докъде ще стигна. Много е приятно за разходка. Трябва да дойдете и вие. Стигнах тук до една много хубава гледка, обаче се качвам нагоре вече, защото най-вероятно ще стигна до паркинг долу, стигна до самия град, а той е на 2 км от крепостта. Така че стига толкова съм слизана надолу, качвам се нагоре да си търся бебето. Хераклис. Можем да влезем, да се помолим. Прихвам това заведение, което е в непосредствена близост до входа. Намерихме си страхотно местенце, гъбката. Гледка към града, топличко, да. Викито много й харесва, има и отвънка къде да седне, същевременно имат и хапване. Има и детска площадка, колкото виждам, навън можеш да седнеш с гледка към града отново. Много готино. О, мляко с какао? Да, мляко с какао за мама и за тати. Хисарлъка ни хареса доста. Може да се разходите поне 30-40 минути, докато го обиколите. Точно така, да, отгоре до долу и обратно. И накрая да седнете на гъбчетката, да си пинете едно мляко с какао, както направихме ние. Сега може да видите някои кадри от самата крепост, от дрона. Пък ние през това време ще се придвижим до вековните секвои, които са друга забележителност, която искаме да видим в района. Искам да се възползвам в този клип, само да кажа за колата, кое много ме впечатли, кое много ми харесва. Искам да си направим и нашата такава. Ето. Не просто погледнете картинките, много са готини. Исках да се възползвам да ви го кажа, защото това са нашите планове за колата, да я направим по-атрактивна. Харесва ли ви? Вече сме при секвоите. Намират се над крепостта, като тръгнете нагоре. Ето тук има надпис към секвоите. Вики вече ни чака с Вадим. Айде! Ти с този елек няма да те объркат ловджиите. Тук, когато е по-влажно времето, има опасност от подхлъзване, така че бъдете по-внимателни. Еха, хора, много е впечатляващо. Гледайте, гледайте просто. Вие представяте ли се тук една колибка и да си живуркате? Тук е забранено да се пали огън. Моля, обръщате внимание на тези табели. Не мога да си представя да се запали огън и цялата тази красота да замине за една нощ. Няма край просто. Вие да си бяхте избрали злато някакъв по-дебел дънер. Подаваш се. Искаме да ви покажем този.
който не може да обгърнем. Леле. Вие колко е голям. Ох, не мога. Трябва да дойдете просто. Заслужава си даже да се повтори. Да. Това е на тати любимото дърво. Трябва да се пипне. Сега е важно и я попила. Като слонски крака е. Някакво такова мъхисто. Обичаш ли гората, букуга в торбата? Призив за всички туристи в цяла България. След като се насладихме на секвоите и на местността там около тях и въобще на въздуха и на усещането, което имахме там, сме решили да посетим още едно место за деня. Това е язовир Дренов дол. Правяме се натам сега. След маничко сме там. Това ще е, мислим, последната ни забележителност за деня. Да видим как изглежда този язовир. Никога не сме били на него. Стигнахме ли, Тади? На язовира сме, да. Ще ни почерпиш ли по една бисквита с мама от твоите бебешките? За да може да си направим пикник край язовира с бебешки бисквити. Я да видим, къде сме сега? А? На язовира ли сме, тати? Марибари. Язовира е страхотен, определено може да се правят пикници, къмпинги покрай него. Малко се чува шум от пътя, който минава наоколо. Това не е драма. Гледката е красива, както видяхте. Това беше всичко от нас за този епизод, приятели. След малко потегляме към вкъщи. Ако харесвате това, което правим, последвайте ни, споделяйте тези видеа, помагате ни по този начин. Също така, ако искате да направим за вас някакъв маршрут или нещо, което да ви е интересно, пишете на лично съобщение. Ще ви разработиме нещо подходящо спрямо вашите нужди и желания. Хубав и усмихнат следобед. Чао!